Това видео достига до вас благодарение на gaminggear.bg. Здравейте всички, аз съм Gotika47 от Vodohest TV. В днешното видео благодарение на gaminggear.bg ще направя ревю на геймърската мишка на Asus, а именно ROG Gladius. Asus се потрудили доста и качеството на пластмасата на мишката е високо, а дизайна е много ергономичен и удобен за ръката и на пръв поглед напомня малко на Razer Deadeader. С тежест от 116 грама Gladius е тежечък, но лично за мен това е плюс, защото мразя мишки, които не се усещат в ръката. За жалост няма допълнителни тежести, с които да го кустомизирате, но лично в този случай това не е проблем. Гумичките от лява дясно имат готин дизайн, но за жалост открих, че не са много добри и пръстите ми се плъзгат доста особено след като се изпотят след няколко часа игра. Аз се замислих Gladius като мишка с голяма мобилност, така че получавате два отделни microSB кабела. Един нормален 1-метров кабел, който за жалост изгубих, и един сплетен 2-метров кабел. Кабелите се включват в предната част на мишката и се заключват с механизъм, който ги държи достатъчно здраво, за да не могат да се изкарат по време на игра. В началото не схванах идеята на кабели, които могат да се сменят, но след това се сетих за всички мишки, които съм убил, като съм прекъсвал кабела, и ми сега съм много щастлив, че ако това се случи, мога лесно и евтино да реша проблема. В комплекта идва ето тази много малка и сладка турбичка, в която може да носите мишката си наляво надясно. Оптичният сензор отдолу предлага ненормално високите 6400 DPI, които за мен са прекалено много, тъй като аз никога не надминавам над 1600. По време на бързи игри като Team Fortress 2 и Quake Life мишока се представя много добре, но при теста ми с бели повърхности открих, че отчитането не беше чак толкова точно, така че ви препоръчвам тъмен маус-пад. Gladius има 6 програмируеми бутона, като левия и десния ползват OMROM switch-ове, но за тях ще говорим малко по-късно. Скрой е много добър, гумиране, върти се добре и се натиска лесно, какво повече може да искате. Зад него е бутона за смяна на DPI, който има само две опции, които за мен са достатъчни, но някои хора биха се радвали на по-голям контрол. Сръчните бутони са много добре разположени и за разлика от други мишки са удобни за палеца ви и са приятни за натискане. Сега е време да поговорим и за OMROM switch-овете, които идват с мишката. Asus ви дават втори Shift OMROM switch-ове, които може да смените в мишката си и да изпитате различни нива на натиск на бутоните. За да ги смените ще трябва първо да отлепите тефоновете кърчета, което значи, че ако не сте много внимателни, може да ги унищожите. След това трябва просто да развъртите четирите болчета под всяко кърче. Сега може просто да вдигнете корпуса и да се нарадвате на вътрешността на мишката. Switch-овете се изкарват много лесно само с едно дърпане и другите могат да се сложат също толкова лесно само с едно движение. Визуалната разлика между двата вида switch-а, както виждате тук, е, че едните са бели, а другите малко по-кафеникави. Като натиска аз лично харесах повече кафевите, защото се натискат по-трудно, а белите бяха толкова чувствителни, че успявах да ги натискам само като се отпусна пръстите върху мишката. След като ги смените, можете просто да затворите корпуса, да заведете болчетата и да залепите отново кърчетата. Докато правих ревюто, се наложи да отворя мишката два пъти, така че кърчетата бяха напълно унищожени и се наложи да сложи резервните, които за жалост са само един чифт. Осветлението на мишката са 3 светодиода, които се намират в скрула, отзад на логото и върху бутонът за DPI, като всички могат да се настройват от софтуера. Сега може да разгледаме и софтуера на самата мишка. От лявото меню може да правите различни профили, като например да си направите профил за шутър игри, профил за RTS игри, профил за работа и така нататък. От менюто Buttons може да промените какво прави всеки бутон на вашата мишка. В Performance може да изберете различните нива на DPI, Acceleration, Angle Snapping и Pulling Rate, а от Lightning може да промените как точно свети вашата мишка, дали да свети постоянно или да използва готиния Breathing Mode. А в Calibration можете да изберете един от многото вече готови пресети, като например, ако случайно имате маус-пад направен от плат, маус-пад направен от метал, от пластмас, стъкло или дори дърво. Имате и копче за макроси, където може да записвате различни макроси по време на игра и с едно копче да изрежете няколко скила в MMO игри. До цяло Gladius на Asus ми хареса много като дизайн, опцията за сменяеми кабели гарантира, че ако нещо се случи с тях, могат лесно да се сменят с нови. А OMROM switch-овете се оказаха интересна джаджа, но лично аз бих ги сменял само ако някой от бутоните ми спре да работи, което ще гарантира много дълъг живот на мишката. Софтуера пък се оказа изненадващо добър в сравнение с предишните ми мишки и представи всички нужни опции за един геймер. Единствените минуси са, че няма опцията за добавяне на допълнителни тежести и факта, че смяната на switch-овете може да повреди кърчетата ви, от които за жалост имате само един резервен чифт. Благодаря, че гледахте и моля оставете коментар какво мислите за Gladius и неговите сменяеми switch-ове.